Здравейте, аз съм Симона от биомагазин Спирала и днес ще говоря за сусама. Сусамът в най-разпространената му форма на пазара, това са малките сусамови семенца. Те могат да се използват както за салати, така и за печива. Ценни са за организма поради високото си съдържание на магнезий, калций и желязо. От сусамовите семена се произвежда сусамов тахан. Сусамовият тахан може да бъде суров, от сурови сусамови семена, както и да се произведе от печени. Поради по-трудното обработване на суровите сусамови семена, суровият, следователно, е с по-висока цена, но в него са запазени почти всички полезни вещества от растението, от семенцата. Сусамовият тахан може да бъде бял и пълнозърнест. Белият сусамов тахан се приготвя от обелени сусамови семенца. В него съдържанието на магнезий, калций и желязо е в по-ниско ниво, тъй като е премахната люспичката на самото семенце. В пълнозърнестия сусамов тахан, който се произвежда както от самото семе, така и от люспата, магнезий, калций и желязо и другите полезни за организма вещества са в с най-високо съдържание. Третия продукт, който искам да ви представя, това е сусамовото олио. Сусамовото олио има приятен ядков вкус. То е устойчиво на висока температура. С него може да се приготви абсолютно всяко ястие. С него може да се готви, както и да се овкусява. Сусамовото олио подходящо освен за кулинария, така и за козметични цели, тъй като съдържа естествен слънцезащитен фактор. Всички сусамови продукти може да намерите в нашия магазин, биомагазин Спирала, на улица Кишинев 17, на входа на Южния парк към квартал Хладилника. Може да поръчате и онлайн на www.spirala.bg. Това беше от мен.